Това е една медитация за прочистване на съзнанието. Защото нашето съзнание попива всичко, което види, чуе и усети. Без дори да го осъзнаваш, ти възприемаш всякакви шумове и фонове около себе си и те дават отражение върху твоето същество. Ако ти се слушаш определен вид музика, ти се обкръжаваш с определен вид хора, гледаш определен вид филми и четеш определени книги, ти възприемаш тази информация, запазваш я в себе си и тя завинаги се запечатва в теб. Ти може да не осъзнаваш, че тази информация е вредна или полезна за теб. Когато станеш по-възрастен и искаш да научиш нови неща, започва да става трудно. Не е както когато си била малка. Децата помнят много по-бързо и после носят това в себе си и изкарват тези спомени бързо и ясно. Но възрастните, от друга страна, може да изгледат един филм или един клип, който ги интересува. Те с пълен с информация, която е интересна, полезна за тях, и на другия ден изобщо не си спомнят какво са гледали и за какво е ставало дума. И в днешното време на интернет и къси клипове ние сме заринати от информация, която минава покрай нас и ние дори не я отчитаме, защото вече сме се презаредили с информация. И затова тази медитация е предназначена да прочиства стари информации, които изобщо не са важни, но които са се запечатали в съзнанието ни в момент, в който ние сме имали свежа мисъл и не сме били пренатрупани от информация. Кои информации си струва да елиминираме от съзнанието си? Една от вредните информации, която съм запомнила, са музиките, много от тях, много песни от 90-те години. Тогава ние говорихме английски, но не съвсем. Уж разбирахме текстовете на песните, но не съвсем. Бяхме заринати от MTV VH1. Имаше много хубави мелодии с ужасни текстове, които ние преповтаряхме и пеехме. И които след време, когато аз
започнах да разбирам по-добре английски, установих, че с много лошо значение, с много лош смисъл, красива мелодия, която ти влиза лесно, с отвратителен текст, който ти разваля душата. И затова първото нещо, което трябва да се изтрие от съзнанието, е музиката, която има гадни текстове и която се е записала в нашата памет. Няма да повтарям коя точно песен, защото ако я ги изказвам тези песни, така ще се припомнят. Но всеки един знае. И когато чуеш една песен и си я запееш и се усетиш, че мелодията е хубава, пък текста не е добър, текстът ти създава неприятни емоции, карате да мислиш относно определени неща в живота, карате да се чувстваш нещастна поради някаква причина, която те свързва с герой от тази песен. Такъв тип песен трябва да бъде забравена на момента. И сега, понеже това е автопсихотренинг, медитация, си казваме: оставям тази песен, която ми действа негативно и ме прави тъжна, прави ме печална и ми разваля самочувствието. Оставям я извън паметта си, изтривам я от паметта си и тя не е свързана с мен. Това е. Правя място за новото, за хубавата информация, която си струва да оставя в себе си. Тъй като имам още много години живот и искам да живея пълноценно, а не да нося със себе си стари информации, които няма полза от тях. Това е. Другото, което трябва да се забрави, са всякакви филми и холивудски продукции, които години наред са възпитавали хората да възприемат света по определен начин. Ако в днешно време отворите едни стари филми, архиви на Холивуд и видите как хората си приказват един на друг, ще ви направи впечатление, че те не си говорят по естествен начин и че това, за което разговарят, не е актуално
или пък няма смисъл. Може би е било актуално за времето си. Ще ви направи също такава впечатление, че хората се държат един с друг по някакъв странен начин, който също не е актуален и дори не е и приличен. И всяко едно нещо, което ви кара да се чувствате неудобно в тези филми, всяко едно от тези неща трябва да бъде изкарано от вас, защото това е токсично чувство. И то ви създава токсини в тялото. Освен това сте го запомнили и дори може би го преповтаряте, защото се асоциирате по някаква форма с този филм или с герой от филм. И така. Пак няма да обяснявам кой точно филм, но ако се сетите за определен филм, който ви напомня на дадена ситуация от живота и който ви кара да се чувствате малоценна или не особено специална, например, който ви кара да се чувствате, че вие сте неуспешна или некрасива или не добре образована или нехаресвана, този филм трябва да бъде забравен моментално, защото той не отговаря на реалността. Той е една концепция на един холивудски режисьор и сценарист и начина, по който той вижда света през неговите очи. Но това не е реалността. Изтрийте тази информация от вашето съзнание и си кажете: създавам място за нови спомени, за важна информация, която ще ми послужи в следващата половина на живота ми. И тези стари архивни данни, които съм събрала от холивудските продукции, трябва да бъдат изкоренени, изтрити и извадени от моите архиви на паметта. Сега.